Какво се случва, когато работодателят ви каже подпиши молба за напускане или ще намеря начин да уволня? Това е въпрос от Димитър 347. Към него е добавил, че има присъствена форма, в която се подписва, че е на работа, но счетоводителят казал, шефа не иска да ти пуска заплата. Така, първо, ако някой иска да ви уволни, и вие реално не сте тръгнали да напускате и нямате същото желание, не може да стане по взаимно съгласие, то тогава изчакайте да бъдете уволнен. Нека да видим как ще ви уволнят. Всяко уволнение от работодател е много по-наблюдавано и много по-документално обосновано трябва да бъде, отколкото напускането на работник. Напускането на работник става с молба, тръгва си работника и всичко приключва. Докато това за работника не е добре, ако иска да ходи на борсата, защото